Двете шведки Бергман и Нистранд, както и двете ирландки Уолш и Маккартни извън подиума далеч назад. Още един страхотен финал тази вечер. Един след друг са те. 50 бътърфлай за мъже, където можем да видим първи унгарски триумф. Можем ли всъщност и дали Сабо ще вземе златото в конкуренцията на Понти и Грусе? Според мен разликата и професионализма между опита, по-скоро бих казал, между Сабо и Понти е доста... Разликата е доста видна. Първи излезе Станислас Ю от Франция, един от двамата французи в 8-ми коридор 22-68. Оскар Хоф от Швеция 22-58 за 25-годишния швед в първи коридор. Той е с нов рекорд на Швеция при влизането си в този финал. Нов рекорд на Хърватия направи Никола Миленич 22-52. Страхотни национални постижения и за Миленич, и за Хоф при влизането в това финално плуване. Естонецът Даниел Зайцев с 22-47, с пето време в финала. Има лично 22-15, така че е на около 30 стотни от него. Британецът Джейкъб Питърс, единственият представител на островната страна, 22-31, в шести коридор е Питърс. Това е ново лично за него. С четвърто време влиза в финала. С ново лично е и Максим Грусе, който завърши втори на 100 делфин, зад Ное Понти. Сега в нов финал в бътърфлая, Грусе в трети коридор с 22.19. Шампионът от 100 и 200 бътърфлай по-рано в турнира, швейцарецът Ное Понти 22.18, стреми се към страхотен хетрик на бътърфлая. Ако спечели тук, ще направи три титли от трите дистанции на делфина с втори резултат Понти в пети коридор и световният рекордьор в дисциплината, европейски шампион на малък басейн Себастиан Сабо 21.86 през 21-ва в Казан, когато взе европейския си медал, последният такъв в дисциплината, успя да постигне резултат, с който да изравни постижението на бразилеца Николас Сантос и двамата държат световния рекорд на малък басейн 21.75. Преди малко ти ме попита дали може някой да оспори първото място на Себастиан Сабо. Аз в момента се чуда, след вчерашното плуване на полуфинала на 50 делфин, дали Сабо реално не може да счупи този световен рекорд, който държи успоредно с Николас Сантос. 21.86 за Сабо при влизането му в финала, единственият по 22 секунди. Двамата с Сантос държат световния рекорд с 21.75. Това е постижение с 11 стотни по-бързо от това, което Сабо е постигнал вчера в полуфиналите. Да видим дали можем да станем свидетели на историческо постижение и първа титла за Унгария тук в Отопени. Финалът на 100 бътърфлай за мъже. Сабо в четвърти коридор, но е Понти, който се намира в страхотна форма в пети. Кросе също е тук в трети коридор. Сабо с реакция 58-стотни. Дали това няма да му да е причината той да вземе този световен рекорд? 9.85 на първите 25 метра с 400 по-бавен от вчерашното си плуване. Световният рекорд може да бъде свален. Понти обаче плува също много силно. 21.79, втори Сабо. Каква на 400, е на 400 от световния рекорд на Сабо и Никола Сантос. И хетрик за Понти. Злато на 50, 100 и 200 бътърфлай тук в Отопени. Европейският шампион Сабо е победен. Аз видях, че Ное Понти е в добра форма, но не очаквах, че може да плува 21.79. Той обърна с 10.7. Реално той имаше по-бавни първи 25 метра от Сабо, който без 9.85. Сабо тръгна по идентичен начин като вчера, когато без 9.81, сега 9.85. Понти тръгна с 10.07, но затвори с 11.7. Това, което ми направи впечатление, е, че Сабо тръгна първи, както ти спомена преди малко, и им взе преднина от подводната част, но на втората някак сякаш се забави, докато Ное Понти продължи да увеличава скоростта си и не взе превес през последните метри от дисциплината. На какво може да се дължи това на по-ниска скорост след обръщането на... Какво го отдаваш? Отдавам го на скоростта, която състезателите развиват по време на подводната част. Според мен просто Понти успя да развие по-голяма
скорост в тази подводна част и оттам да я задържи в пълна цена от водата. Говорихме, че той е подобрил много подводните си и се изстрелва по невероятен начин след контакта с стената и след това задържа тази скорост, когато излезе над водата. Журито дали преглежда това плуване, не ни показват подобна графика, но пък ни показват трибуните, което обикновено е знак, че има някакво забавяне в официалните резултати. В нашата система няма все още нещо, което да ни смущава и да ни кара да си мислим, че може да има дисквалификации, но Понтис 21.79 се доближи на 400-ни от световния рекорд на Сантос и Сабо. Самия Сабо втория, Максим Гросе е трети с 22.06 и ново лично постижение за себе си. Сабо с 21.96 с 10-стотни по-бавен от вчера в полуфиналите. Преди някаква причина ми се стори, че не видяхме ли всъщност резултатите от дисциплината заради това забавяне?